Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, живи здесь и вся исполняйся порочной боги. И жизни подателю, преди все земли, очистени от всякие скверни, спаси Боже души наша. Святи Бог, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас, святи Бог, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас, святи Бог, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Христу, и во веки веков. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыка, прости беззаконие наши, святи, посреди их, цели немощи наши, а имя Твое, Господи, ради Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Христу, и во веки веков. Отче наш, ише прески на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, як на небесах. Царствуй, силой, слава Отца, Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Слава Святой, единосущный, животворящий, неразделный Троице, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава объясните Богу и на земле. Слава объясни Богу и на земле, человека Богу. Слава объясните Богу и на земле, человека Богу. Господи, отвори устните ми и остатка, що разтъпвам Те, Господи, устне мои да режеш и уста моя да свестят вълну Твою. Господи, колко сумножи праведовете ми мнозина да станат против мен, да наказват душата за него спасение няма от Бога. Но Ти, Господ, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми, за да се викам към Господи, който чул от светата си кланя. Ляно стоя и стана, защото Господ на земли няма да заплаша от десетки хиляди люди, които вече се опочили против мен. Стани Господ и спаси ме, Боже мой, защото Ти ръководите всички мои врагове. И прошли сърде, нечестивил Господи, спасението върху Твоя народ и Твоето благословение. Господи, верността не изобличава, да си ме казва, защото Твоите страни се завиха в мен, подкрепят живот ми и наздравни искам от плътно ми, Твоя гняв не намира в моите Господи да ръководни, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко ударено ми притиснаха. Смъртият и гноят върху моите рани, поради безумието ми аз се прегърбих и свърстеното само гледах. Цял ден ходя на тъжна, защото ще разклада ми сърце ми разпали. И няма здраво място в плътта ми изминах, както извънмерно съм се прошнил, ником от мъките на сърцето си, Господи, пред Тебе са всичките ми желания. И моята въздишка не е скрита от Тебе сърцето ми, трепери моите сили, на научите ми не момент. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми и ближните ми стояха надалеч, на които търсят пощадното ветмрежи, които ми желаят зло, говорят за моето загиване и всеки ден ходих пред аз, като глуп ме чул. И съм като някой, който не отваря устата си, стана като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се оповавам и ще чуеш, Господи, Боже мой, аз рекох да не въздържаш стълб над мене, моите врагове. Когато се колебая, когато те се големят над мене, близко съм да падна. Искрят там я видели пред мене беззаконието, аз си съзнавам, се прощавам се заради греха си, моите врагове, живеете крепнете уния, които мен навиждат, да земя съм ножовете, като ме връщат зло, ждат против мене, за да преследвам доброто на мен. Стани, Господи, Боже мой, не се отдалечавай от мен и го вързи ми на помощ, Господи, спасителю мой, Боже, Ти си Бог мой. Тебе търси от ранни зори, за Тебе жадувам душата ми, за Тебе чаден плътта ми, за ме пусти светнала и безволна, за да видя Твоята сила, Твоята слава, както Те видява светилището, защото Твоята милост е по-голям живот. Устата ми ще Те възхваля, Тъй ще Те благославям живота си, Твоя име ще дигна ръцете си, като стръсти най-здървено масло, се насища душата ми с радостен глас, Те възхвалят устата ми. Когато се изпълни за Тебе, на леко, се размислим за Тебе през нощи да страдаваш, защото Ти си моя помощ. И под сянката на Твоите криле ще се радвам. Към Тебе се привързва душата ми, Твоята десница ме поддържа, а оние, които търсите Богове душата ми. Ще слезат земната преизпълнена, ще бъдат поразени със силата на меч, ще станат приятели на нисите. Царят ще се занадва в Бога.
Ще бъде възхвален всеки, който се е крал не в него, че затвора устата на никой да говорят направо. Размислям за тебе през нощните стражи, защото си моя помощ по цената на който те ще заради. Към тебе се прибързва душата ми, твоята десница ме поддържа. Слава Ти, Син, Святом, Благословение и Пресния Бог, веков, алелуя, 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 слава Тебе, Боже. Алелуя, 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 слава Тебе, Боже. Алелуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу, Сину, Святому Духу, и Христе, во век веков, амин. Господи, в Иерустаски не ме изобличавай и в Неневаски не ме наказвай, защото Твоите стрели са завихте върху мен и Твоята ръка тежи върху мен. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв, няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко време притисне къснотията ми, аз в моите рани. Поради безумието ми аз се въргървих, съвсем се наведох. Цял ден ходя на тъжен, защото чрез слабо ми сърце е възпален. И няма здраво място в плътта ми, за да въобще ми за него съм съкрушен и помогна пред сърцето си. Господи, пред Тебе са всички им желания. И моята възничка не скрита от Тебе сърце да ми търпели. Моите сини ме напуснаха и светлината на очите ми няма мене. Моите приятели, моите изкривени стъпиха от раните. И ближните ми стояха надалече, които търсят душата ми пред мрежи, които ми желаят зло. Говорят за моето загиване всеки ден, Господи, прият. Аз, като глуп, не чувам, не съм като някой, който не отваря устата си и стана като човек, който не чува и няма устата си отговор. Защото на Тебе, Господи, се оплававам, Ти ще чуя, Господи Боже мой, аз не рекам да разтърши сплотно в мен, моите врагове. Когато се колебая, когато викат своя меят над мен, близко съм да падне с кръвта ми и винаги пред мене беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си, моите врагове живеят и грехно. И ония, които ме ненавиждат без вина, са умножалки, които ми вършат зло за връждат в мен, взет след за добро. Не ме остави, Господи Боже мой, не се отдалече от мен. Пази ме помощ, Господи, спасителя мой, благослави душу моя, Господи, цялото мое вътрешно за благославане, свято ми благослави душу моя, Господа. И не забравяй нито от Неговите благодеяния, Той прощава всички Твои беззакони, изцелява всички Твои недезаконни, Твоя любов, венчава смилост и щедрост. Насища с благо Твоето желание, благовява се като нагоре от Твоето милост. Господ дава правда и съд на всички обидни, Той показва своите пътища му себе. Не здраве ми вземе своите дела, ще да ми вземе Господ дълго, търпели и виновни, докато Той не се крие до края, нито за вече съд. Който не стои според нашите беззакони и не знае според нашите грехове, защото Бог е високо небето над земята, толкова ме велика милост стане Господ, като моли, които се уедат от Него. Колкото бе далече изток от запад, толкова далече от нас нашите беззакони. Както баща милост и ме дари Господ, Неговото име, като се защото не знае нашите състава, помните ми се на Господ, на човек се размишлявам всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, разбирам на Тебе, да се душата ми към Тебе, когато на земя. Чуди Господи, Господи, да Ти измолвам да си да се от мене, за да се благодаря и да си за добро. Дай ми чуя на Твоя да ми защото на Тебе се оплавава, Господи, чуди Господи, да Твоя кръве. Защото на Тебе да се Добре, да. Добре. За 3 месеца? Да. Да направо за 3 месеца. За 3 месеца за здраве за 5 човека.
Цветан, Ванеса, Цвет. Благодаря ви.
цело чистом я потавило, и же би земля трепещо ще тряслася, но ся терпяй, помяни мя, Господи, во царстві Твоем. Возносите Господа Бога нашего и поклоняйте се одножијано Его, яко свято ест. Посреде Твојо разбойников, мерило праведно опрете ся крест Твой. Ово, Господи, момота, яко Твојо коленија, другом желичащо ся, от прегрешени познани от благословија. Христе Боже, слава Тебе, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Агнца и пастиря и избавителя, Агнца зрящи на кръстене праведно воздвижена, плачущися горко взиваше, миро порадуется приемето Твое избавление, утроба же моя гори, зрящи Твое разпятие, че терпиши за милосердие, милости Боже, преблаги безгрешни Господи, же верно возопи, благоутробие покажите вонани, и согрешени и оставление даруй, поклоняющим святого страдания. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Амин. Пред тебе, че се речи Бог, пред Твоето, че извършите и че си брат Твоето, че се речи с Твоето. Беззаконни съм зачнати с Твоето внимание. Уни Бога у нас. Слава страсти от Твоей любви, мучителей посрамили си лукавое коварство и едино обичи да си безбожно изслужение. Возмирали си, уразумия се, человек учен и благочестие, богомудри учениче, сегора на Твою памет почитай, любовью премудрее. Сегора Твою памет почитай, любовью премудрее.
Чакай един момент. Нищото приемшего от неизкозомужния чисти Богородици и разпенша се и воздвигша и човечество, призивајно верувате јако да буде моја отпирни възхвалила и помен светла ја възстрадание и красния, ја че показа добри божествови верни любови Боже, сега ради почитаем любови и мудри Гоја Отрија, сега ради почитаем любови и мудри Гоја Отрија. В 18-тиот ден на месец ијуни, среда сутки, празнуваме светлата памет на светиот мъченик Леонти и другите двама снегомъченици Ипати и Теодул. Техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Благослови, благословяй се, Господи, още возмъзяще от северни. Величи душа моя Господа, и возрадува се дух мојот Боже, спасено те. Честнейшој од герови и славнейшој од безсмртнија сети, без истинија помислорочој, сочкој Богородицо, јаве Јако призрецни, јако се послушајаци, роди, честнейшој од герови и славнейшој од безсмртнија сети, без истинија помислорочој, сочкој Богородицо, јаве
Отцу и Сину и Святому Духу, и скоростя якоше, злато гремени моками, достойня милосердци, дар Бога вишняго, цем славне страстотече, поразнире помоли, сяк и Христе во веки веков, аминь. Державим Твоим троном, о врагов навета нас, чистая Твоя рабица Украины вреждей, Яковских жраков, Белину на Тебе слава, Бога, Господи Боже наш, на Тебе слава, Бога, Отец, Син, Святый Дух, Силия всяких и Твоих веков мир. Слава на Тебе, Бог, Син, Богу, Святый Дух. Слава воскресите в Богу и беззрение Твои, Славите, поклоните Христу, славите, благодарим за великий Твой слава, Господи, Царю Небесный, Боже, Отче, Вседержитель. Господи, Сине, природник, Иисусе Христе, Святый Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сине, Отца, който вземе, Господи, река на света, помилуй ти, който вземе, Господи, греховете на света, прими нашата молитва, и който си ти приятел, Отца, помилуй, защото само Ти си свят, само Ти си, Господи Исус Христос, за слава на Бога Отца, аминь. Всеки ден ще благославим, ще прославим Твоето име веки до веки, веки, Господи, Ти ще си бил нам от доброта. Аз него, Господи, помилуй ме и цели душата ми, ще завиши, Господи. Към Тебе, Твоя, научи ме да изпълня Твоята воля, Господи, към Тебе, Твоя, научи ме да изпълня Твоята воля, защото от Тебе е избран живот, който се наш, научи ме да се към Тебе, Спомени, Господи, престоя да не се възблагодаря, благословен си, Господи, да бъде Господи, милостта на нас, Твоят как, къде се оплуваваме, благословен си ни, Господи. Научи ме на Твоите наредби, благословен си, владик, разуми ме чрез Твоите наредби, благословен си ни, сведи и просвени ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си ни изостави, на Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава, подобава на Отец си ни, Светия Дух, сега и всякога и во веки веков, аминь. Изпълни утренна молитва нашу, Господи ми, заступи и спаси, помилуй, събрани нас, Боже, Твое благодати. Днес е Господвършен, свята, бедни и безгрешна, Господа, просим. Ангела митновена, наставника, хранителя, души телес наши, по Господа, просим. Прощени оставени грехов и безгрешени наши, по Господа, просим. Добри и болезни душа наша, мира, от Господа, просим. Отче, време живота нашето, велико деяние, спочати у Господа, просим. Християнския кончен живота нашето, безболезни и непоследни мир, и добрый ответа на страшным судещи Христове, просим. Пресветлая, пречистая, преблагословенна, славна Владичество наша Богородица и Преснодева Мария, со всеми святи, помнувши сами себе и да весь живот наш Христу Богу предадим. По Бога милости и щедротечно побръде с Тебе слава, сила и Отцу и Сина и Светому, ныне и присно и во веки веков. Мир се. Глави наша, Господе, ви преклони. Тебе, Господи. Твой Божий любовът и спасатели Боже наш, Тебе слава, сила и Отцу и Сина и Светому Дух, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мойце же запропображаше честни крест Твой, спасен наш. Небо спасающий огонь из глубины морские, люди Твоя, человек полегче исполнится.
за утро милости Твоя, Господи, и возрадовахме се, и возвеселихме се. Усјадни наше, возвеселихме се. Српи княже смирени еси, лесот княже великом славе, и призри на раби Твоя и на дела Твоя, и настави си. Каже древно едеме браи, древо снедно е прозяброет посредецато, церковже Твоя, Христе, крест Твой процвете, источајоч земо мирожизен, но ново Христ не дио, јачего Адама, свежи живот сотвори, верою спаша ся разбойника, Боже спасенија причастники, и нас јави Христе Боже, и же страстиот Твоејо разруши, јаже на никозни вражија, исподроби нас царствија Твоего, Господи. И буди светлост Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дела рук наших исправи. Мученици Христови непобедими, победившие силою крестную, восприятстве благодат вечния жизни, мучители прещения не обоявшися, муками ораняеми, весели сте ся, и не крови ваша, биша исцеления, душам нашим. Молите, спастися душа нашим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. На кресте повешена, зряш ти чистая Тебе рончая, Господи, и презбивши, плачуш ти глаголаше, чадом, што си е страждеш и плотио, чиши ся безчадствовати мја, почти ся прославити ся, яко да безболичу ся страстио Твоејо. Благо да славим Господа и да възпеваме Твоето име Всевишни, сутрин да възвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ, Свети Боже. Свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас, Свети Боже, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас, Свети Боже, свети и крепки, свети и безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне пресни во веки вековни. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наше, свети и посети и исцели немощи наши. Имене Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне пресни во веки вековни. Отче наш, Тише ти си на небесах, да светится имя Твое, да прииде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, така нашата суштина днес, и остави на долги наши, и ако же и ми оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Твой мъченик, Господи Леонтий, мученик Твой, Господи Леонтий, пострадани своен венец приятне тленни от Тебе, Бога нашего. Имено крепост Твоя, мучителен изложи, сокруши демонов немощния дерзости, того молитва ни спаси души нашия. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Аминь. Тя величаем Богородица,
Благословено царство Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Идем Господу помолимся. Свечный мир и спасение душ наших, Господу помолимся. О мире всего мира, постоянно святых Божьих, Сынов и Святых, Господу помолимся. Святым храме, всем и сфера благословением, страхом Божьим, ходящих он, Господу помолимся. Святейшего Отца наш, да не любите улицу Христи, Патриарсе Богорством, честным пресвятенством Христа диаконством, по всем крещителю Господу помолимся. Честивым, православным, богорством народе и Христолюбивым войством, Господу помолимся, освободи, помолите, помолите, всякому врага и спустата, Господу помолимся, драги се на всяка крата своя, и верно живущим, Господу помолимся, благословени воздуху, о изобилие плодов земных и временных бедных, Господу помолимся, плавающих, путешествующих, придобывающих, страждущих, пленених, и о спасении Господа помолимся, и за нам всякий скорбь, Господу помолимся, заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твою благодатью, пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Христом Деву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы, спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы, спаси, спаси нас. Таки пак и миром Господу помолимся, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твою благодатью, Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Христом Деву Марию, со всеми святыми, помянув сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. И яко Твоя държава и Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно во веки веков. Аминь. Посильный Сыне Божий, восвяти дивен Син, Божий Ти, аллилуйя. Посильный Сыне Божий, восвяти дивен Син, Божий Ти, аллилуйя. Посильный Сыне Божий, восвяти дивен Син, Божий Ти, аллилуйя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сине и Слове Божие, бессмертен Син, Ти изволим и спасение нашего ради, во плоти Ти свят, от Светия Богородицы, Христо Деви Марии, непреложно человечи вися. Расти се же Христе Боже, свети, смерть поправи, еди си светие Троиci, прославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Пак и миром Господу помолимся, Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твою благодатью, Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Христом Деву Марию, со всеми святыми, помянув сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Пак и чудо, Бог из Тебе славу посылаем Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во царстве Твоем помяни нас, Господи, когда придешь и во царстве Твоем, блажен и блажен, и нищий духов, яко Тебе царство небесное,
дивенци бојоштијати, алилуја, алилуја, алилуја. Боже твој Господи Леонти, мостранани својен венец пријатни племни од Тебе, Бога нашего, и нају крепост твоју, учителе изложи, сокруши демонов немощнија дерзости, проговоритва ви спаси души нашија. Пустинно е и безмолвно е житие, возлюбивши, след Христа женихът Твоего усетно подечи, и туго благо и новојовности Твое вземши, крестним се раменем мисленим врагом, мужески вооружившися, постническими подвиги, постом и молитвами, излезними каплями, углие страстей угасила еси, достославна е параскево, и виде в небесным чертове смотрими демами предстоящих Христов, моли о нас, почитающих честную память Твою, предстательство христиан непостигное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласи, но предвари то благая на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и почтися на умоление, предстательствующий Христос, Богородице, что ж Ти Господу помолимся, Господи, помилуй. яко святый си Боже наш, и Тебе славу воссилаем от Твоих Син и Святом и ныне и присно и во веки веков. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый бессмертный, помилуй нас. Сила, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Бомбе мир се, И Духом и Твоему прокимен да стрекни, душата ми величай, Господи, да Ти се радва, Бога Спасителя мой, заради Твоя милост, Богогледно си стана мир си, защото Той е Бог сега, ще ме облажава всички народе. Изпосланието на Святия Господ Павла до римляните чтение. Братия, обещанието към Авраама или към семето му да бъде наследник на света се даде не чрез закона, а чрез оправдаване посредством вярата. Ако привържениците на закона са наследници, вярата е обезсилена и обещанието е унищожено, защото законът поражда гняв, дето пък няма закон,
няма и престъпление. Затова и обещанието да бъде заздравено за всички не само по закон, но и по вяра. Потомци на Авраама, който е отец на всички ни, според както е писано, поставихте баща на много народи пред Бога, комуто той повярва, който животвори мъртвите и зове несъществуващето като съществуващи. Авраам, без никакво основание за надежда, повярва с надежда, че ще стане баща на много народи, според казаното му. Тъй многобройно ще бъде семето ти, и без да ослабне във вярата, той не помисли, че тялото му е вече умъртвено, понеже беше докуречи 100 годишен и отробата Сарина е в умъртвение, защото и тя е възрастна. А в обещанието Божие се не усъмни чрез неверие, но остана твърд във вярата, като въздаде Богу слава, напълно уверен, че той, Бог, е силен и да изпълни това, що е обещал. Затова му се вмени за праведност, но не само на него е писано, че му се е вменило за праведност, но и за нас ще ни се вмени и на нас, вярващите по Голгофа, който възкреси от мъртвите Исуса Христа, Господа нашего, предадения за нашите грехове и възкръсна и за наше оправдаване. Святаго Евангелие, мир се. От Матея, Святаго Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Рече Господ, не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в Царството Небесно, а ония, който изпълнява волята на моят Отец Небесен. Мнозина ще кажат в ония ден: Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, и не в Твое ли име бесове изгонвахме, и не в Твое ли име много чудеса правехме. И тогава ще им каже открито: никога не съм ви познавал, махнете се от мене вие, които вършите беззаконие. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. Господи, Вседържителю Божий, Отец наш, молим Ти се, услиши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Ти се, услиши и помилуй. Ще молим се, Богословие, православие, българскен народе и христомирен воинство, държава, победа, забивани и здраве спасени. И Господу Богу нашему, не вас, свети душе, и говорите потонозе и всяка обрата и самостата. Ще молим се, святейшему за нашим великим митрополит Софийски, патриарше, български, властник наши, свещеници, свещеномонасик, свещенодиаконик и монасик, и все братство наши. Ще молим се, блаженник и преснопаметник, Създателя и света Бога Синос, и от всеки прежде почивши под всеки братник сте благочестно, лежащих и по силу православни. Ще молим се от милости и примире, здраво спасение и посещение и прощение. Оставлени грехов рабов Божих, всех благочестивих и православни християн, и достигнал брата се настоятели брат света. Ще молим се от водоносящи и допълнящи святем и чистен храм,
државою Твоју всегда храним и Тебе славу осиваем, Отцу и Сину и Светому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин.
пророкство, напомене Господ Бог по царство Свое, всегда и присно во веки веков, святей живот за нашето на Него, и Духовица Убийска, Бой Патриарха Бога, Слове, священники, скриво наше случаи, без причте църковни, напомене Господ Бог по царство Свое, всегда и присно во веки веков, Божено, учивши Господовика на нашия император, Александър Николаевич и всех воинов пачат на Бога брат за мир и свобода от вечеста наша. Да поведе Господ Бог по царство и Твое всегда ныне и присно во веки веков Титул, Божено, учивши Кесаров български, Артима Йосифа Стефана и Патриархов български Кирил, Максима, Неофита. Да поведе Господ Бог по царство и Твое всегда ныне и присно и во веки веков Титул, приложнику, Бог, украсител и дарител и света от Дано Зело. Всех сте поющи, рождайчки си и участника. Вас и всех, които си свикнете са Господни христия, празнични празници, да помене Господ Бог по царство Свое, всегда и присно и во веки веков. Пресветим и благим и животворящим Твоим Духом,
Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И въведи Господи Исус Христос, Сина Божий единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог, истинен роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човече и заради нашето спасение, слезе от небесата и се родил от Дух Свети Мария, и стана човек, и нарасна за нас при Бога и милата, и страда и непогребно, и разкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, царството му не ще има край. И в Духа Святаго Господа животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, събор и апостолска църква, изповядаме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Дай Боже, заедно с страхом Бога, святое послушание, мире приносите. Милост, мира, подпарения. Благодат Господа нашего Исуса Христа и люби Бога и Отца и причастие Святаго Духа будем со себе вами И со Духом Твоим. горейме в сърца. Благодарим Господа. Поклоняти ся Отцу и Сину и Святому Духу, здравице, единосущни и неразделни. Поведаю песен, поюще, вопиюще, взивающе и глаголюще. Сини блаженни ми сил ми води. Свят, свят, свят Господ Саваоф, изпълнена и земля слави Твоя, осанна вишни благословен градиво и яго. Сподне осанна вишни. Примите ядите, сиесте у мое, че живимо ми моего оставление грехов. Амин. И тут не я си сиест кров моя Нового Завета, я же заби за многи изливаеме оставление грехов. Којото тебе приносяще усеки за вся. Благослови.
и молим Ти за И радно пресвете и пречисти и преблагословени, славни Владице наши Богородице и Пресвете Марии, прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си.
и не доведи нас в искушение, но избави ни от лукавия. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Амин. Мир се. И Духови Твои. Боги ваше, Господи, ви приклоните. Тебе, Господи. Благодати щедрота ми, човеколюбие единородного Сина Твой, Господи, че благословени си. С пресветим и Богом и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Помним святая святых. Един Свят, един Господ, Исус Христос, Слава Бога! за и чашата на спасението ще приема, и името Господне ще призова. Алелуя, алелуя, алелуя. Чашу спасения приму, имя Господне призову.
Благословен гради во име Господне, Бог Господ ти явися нас. Си Божи роди Твоја, и благослови достояние Твое. Биде посвет истини, пријаком Духа Небесного, обредовом веру истинною, неразделни Троице поклоняйся, Тава славе. Седани ми присни во веки веков. Амин. Да ти според се постараш творение Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, jer Gospodovi si nas, причастити се святим Твоим божественим безсмертим и животворящим тайнам. Соблюди нас, Бог Твоей светини, весь ден поучати за правди Твои. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости, приимше божествени светих, пречистих, безсмертних, небесних и животворящих, страшних, Христових тайн достойно Господа. Ти спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Небе съвършен свят, мирен и безгрешен, изпросивши сами себе и друг друга и бе живот наш, Христу Богу предадим. Ти си освещение наше и Тебе слава воссилаем, Отцу и Сину и Светому Духу нині и присно и во веки веков. Миром и зиден. Господу помолимся. Благословляй Богозвестите, Господи, извещай на Тя Богайския спаситель, Твоето свои постояние Твое. Исполнение церкви Твоя съхранил светило на Тя Боголепи дом Твоего, и Тех възпрослави Божествената сила, не остави нас, уповающих на Тя, мирови Твоему дару и церквам Твоим, священником народа нашему, Христолюбивому воинству и всякий Твоим, во всяко даяние благо и все наше вършенство и жиетство да пред Отца Свето, Тебе слава и благодарение помоление называем Отцу и Сину и Светому Духу нині и присно, и во веки веков. Амин. Да бъде името Господне благословено, от сега и до века. Бъде име Господне благословено, от нине и до века. Бъде име Господне благословено, от сега и до века. Господу помолимся. Господи, помилвай ни. Благословение Господне милост Его да придет на вас, того благодати, човеколюбие, всегда нині и присно и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наше, слава Тебе, Христос, истинни Бог наш, и присно и во веки веков. Слава Тебе, силу и честна, и живот Отче, благослови. Святитель на Господи, славено българских, посветители векали, и ни остава Боговерна, Царя Войсена и Хиров, Християнова, преподобного и богоносного Отца нашего Иоанна, служителя Римского чудото, за светия преподобния Матери нашия Варския епископ, Отца нашего Иоанна, архиепископ, Константинополска, Золотоуста, светих и праведник, Богородец Йоаким и Ян, светих мучеников Леонтия и
патијете удовици и памет совршавајќ, и всех светих помилујте и спасет нас, јако Господи, и че во веку любе. Молитвами светих Отец наш и Господи Исусе Христе Боже наш, помилуј нас.